Опа! Костана маняци, аз съм Свилен. Може да викате Свилко, добре дошли на терасата ми. Аз съм от град Русе. Русе, не Руси, а Русе. Може да говорим на меко, ама не чай толкова, окей. Това е първото видео от поредицата Хикеш Чикен Търси Ютубър сезон 3. Аз и още 11 човека бяхме избрани да се борим в ожесточена битка за наградата, която си нямаме на идея каква е. Но, не това е важното. Важното е да се забавляваме, да бъдем себе си и най-вече да излезем от комфортната сезона. Тъй като това нещо, което прави Дидака, е нещо изключително хубаво. Той дава шанс за изява на по-младото поколение. Диди ми се става, нямам това в предвид, грешни думи използвам. Просто искам да кажа, че е много хубаво това, което се случва и това, което става. В момента съм изключително благодарен, че съм част от този проект. Тук съм написал на едни листи и се мъча и да не го чета, мъча се и да го чета. Може да се пробвам просто да си говоря и мисля, че така ще стане най-добре, защото опитах се да пиша някакви работи и нищо не стана. Важното нещо, което искам да споделя с вас е искам да се занимавам с музика. Това е нещото, което ми е... Чувствам го. Усещам, че искам да го правя това нещо. Но също така трябва и да уча нещо, тъй като всяко семейство в България, като всяко семейство като цяло мисля, аз ще иска да съм студент. И си мисля, че ако завърша нещо, ще стане нещо от мен. Не, че има нещо лошо в ходенето в университета, не си ме приемайте. Не го приемайте грешно това, което искам да ви кажа, просто някои неща не се учат в училище или в университет. Аз живея за тези някакви неща, които не са толкова системни, така да го наричам. Идеята ми за този YouTube канал е да дам свобода на моята креативност, да правя каквото искам и едно чест. Лично бих искал да наблегна на влогове, които да допринасят и да показват как се създава алгоритмът, който работи в момента. Така че мисля, че ще нещо като видео дайери, влог. Не съм сигурен все още какъв ще бъде формата, но съм сигурен, че искам да каня гости, които да говоря с тях, така както в момента съм седнал тук на диванчето. Но да има хора, с които да дискутираме дадени теми и после тези теми да бъдат преработени като аудиоформат, в смисъл като песен. Не съм сигурен дали искам да го наричам песен, извинявам се, съм добро, обаче. Нервис. От време на време лафим на английски, така че за всички патриоти. Обичам България, но охото ми виси България, но просто на време превключваме на английски език. Така де, тук в този канал искам да правя неща, които да бъдат за мен. Искам да правя за себе си. Тъй като в Instagram постоянно сторита на неща, които биха ме зарадвали, ако ми бъдат отново и то. Зарадвали са ми веднъж и бих се изкепил, ако някой друг се изкъфи на това нещо. И когато някой мой приятел или познат ми пише: "Ей, брат, това беше скандално, това беше нещо, което ме накрая да се смея, докато ми падна шапката." Смени ми шапката, да видите, че има коса. Смени качулката, защото не стоя, но все пак смея тераса, брат. Тук е малко студено, но се е Дунава. Това е край. Като цяло, маняци, ще бъде разговор, в който няма как да се включите директно, но ще чета коментарите, които пишете и ще се вдъхновявам. Това идеята ми е, че търся вдъхновение
мисля, че това е нещо, което ме влече, тъй като това в момента, което правя този формат, това видео, аз това го правя с приятелите си от доста дълго време. Те идвам в къщи, седем и си говорим нещо и всички ми казват, какво не ги запишеш тези неща, за какво не правиш подкаст, за какво не правиш YouTube канал. Аз просто съм... Никога не съм се хващал сериозно дълго такова. И даже в момента не съм толкова сериозен, за което извинявам се, Диди. Знам, че малко... Дори не знам колко ще успея да ги едитвам тези неща. Не знам колко... Мотивиран съм да правя това. Мотивацията е нещо много силно. И ако успееш да задържиш, можеш да си нещо всякъде. Идеята е, че в момента съм в университета и имам да правя там неща, в процес на търсене на работа съм, пиша песни, правя албум, имам социален живот, Instagram най-вече като там. Впрочем, ако искате можем да последвате в социалните медии, казвам. Ако искате можем да последвате в социал медия, пиша се handballhippie, handball.donut.hippie, навсякъде. Така че, ако искате, може да следите там процеса, който творя, създавам. Или просто да видите някакво тъпо видео, как разхождам себе си, най-вече. Също така имам куче. Но това ще го разберете много скоро и ако ми следвате инстаграма ще го видите това. Също така искам да кажа, че ако искате да споделите нещо с мен или имате някакви коментари, имате желание да ми дадете някаква насока в какъв формат да бъде всичко това, което създавам тук. Кредите feedback is always welcome. Ами, мисля, че това беше от мен, маняци, така че have a good one. А да, и накратко да кажа, това движение означава обичам те, на езика на глухонемите, така че пройте го с приятели. Какво друго да кажа? Любно молока, ти молока. Аз си нямам една идея как ще го формулирам той не. Форматирам, формирам, анализирам, няма значение. Сега искам да ви кажа, че следващото нещо, което ще чуете, ще бъде нещо, с което много искам да се занимавам и ще взема всичко това, което съм го написал за сега за този клип и ще го направя на песен, ще пусна бит, ще бъде някакво... Маняци, да ви питам, що сте, как сте, всичко ли е в ритъм? Питам, защото съм възпитан и научен близния да се почитам. Писна ми от хора с лошо отношение, да ми гледат със съмнение, що съм бил аз изключение. Ами да ти кажа честно, писна ми да гледам хора като тебе в това измерение. Виновен ли съм, че дърбата ми ти прави впечатление? Помисли преди да си вземи заключение, кой натика те в това положение? Хората ми се кефят и има защо. Аз им се радвам, никому не мисля зло. Ами ти бе, брато, няма смисъл да ти се доказвам. Правя го за кефа.